Както ви обещах, ще има как се готви пили с зеленчуци или с плодове. Обаче вместо това, понеже многобройните обаждания към на телефона на потребителя, понеже е имало многобройни семейства, по-големи, едно пилене им било стигало, реших да подобря автоматичния самогрил и го направих напълно автоматизиран. И почти 2 седмици не съм спал, пораста ми брада, докато го изобрете. Значи, за мен е много важно всяка една домакина да се чувства добре в кухнята. И затова го направих напълно автоматизиран. Ето, демонстрирам ви най-новото изобретение на века. Домашен самогрил стерео. Ето сега, ще видите, достатъчно е само да сложите пилето и да включите уреда в контакта. Включваме. Най-революционната техника до сега, създадена от човек. Просто невероятно постижение в областта на електродомакинските уреди. За реклама и за връзки на посочения номер или на предишния имейл. Купете си го само за 1,59 лв.